Има ли риск от военен конфликт между Сирия и Турция и възможно ли е вълна от бежанци да залее България? По темата ще говорим сега с политолога Румен Дечев и с представителя на сирийската общност у нас, Мохамед Ибрахим. Здравейте и добре дошли! Здравейте! С каква нагласа посрещате последните новини, свързани с Сирия? Този път вече има и риск от така сериозен, дори военен конфликт с Турция. Ако трябва да говорим и за именно това решение на Съвета за сигурност на ООН, то трябваше да бъде взето много отдавна, защото Турция се намесва в тази криза още от самото начало. Правителството на Ердоган нареди да бъде построен Балатков лагер срещу едно градче на сирийската граница. Като знаем, че границата между Сирия и Турция е около 800 км, искам да разбера как точно разбраха къде срещу да кой град този да бъде построен. Първо. Второ, този Балатков лагер беше построен два месеца преди още започването на кризата в Сирия. И след като бяха убити 200 души от силите за сигурността по особен жесток начин от терористите, подпомогнати от Турция и нейните приятели в този град, и тогава бяха поканени всички медии в света и дипломати, които тогава работеха в Сирия, включително и американски посланик, и бяха свидетели за този жесток акт. Трябваше да се намеси тогава сирийската армия и преди да влезе в този град, всички тези беженци уж са били вече в Турция. А това беше подготвен заговор още от самото начало. И до днешния ден Турция е основен играч за кризата в Сирия, като преотява, финансира, въоръжава и позволява на тези терористи да влизат на територията на Сирия. Какъв интерес да извършват... би имала Турция да вземе подобна роля според вас? Питайте господин Ердоган. Неговите мечти за султан на Отманска, нова Отманска империя, която от Мавритания чак до Индонезия, включително и на Балканите. Той вече има такива амбиции човека и в Сирия в момента е пречка. Вие смятате, че това е било по-скоро провокация, този минометен огън, атака, от която загинаха петима жители на Турция, жена, малки деца? Да, разбира се. Аз съжалявам, че бяха убити. Моите съпознавани за тези хора, за техните роднини, но същия ден в площада в Халеб бяха убити над 34 души и беше сринат цял площад с помощта на турската подкрепа на тези терористи, които ги вкарат в Сирия. Аз питам, защо Съвета за сигурност не осъжда този акт и това не осъжда се, Турция? Това е така мнение на вас, ще продължавам да ви кажа за този снаряд. Този снаряд може да бъде провокация от самите терористи. Може да бъде и погрешка, защото сирийската армия няма да тръгне да удари снаряд точно в едно село, ще да го удари примерно нещо друго. Който е съслушан между в такъв военен конфликт, не всеки снаряд, ние сме свидетели как американците все удрят някакви сватби в Афганистан, след това казвате, че погрешка се извиняват. Това беше позицията, която заяви Русия, че това е трагична случайност. Да. Сега ми се иска, господин Дечев, да поговорим с вас, чуваме гледните точки на хората, които са с сирийски происход. Видяхме протестите и в Турция. От гледна точка на политолога, как се развива тази ситуация въобще около Сирия? Вижте, аз искам да обърна внимание на тази декларация на Съвета за сигурност. Коментара, който се правеше зад кадър, е различен от съдържанието на декларацията. Декларацията е, че изострянето на конфликта е много опасно, докато коментара насочваше вниманието срещу агресивни действия на Сирия. Всички ние наблюдаваме тук вече повече от година как Сирия е обект на една широкомащабна агресия. Според международното право, ако една държава приотява на своя територия въоръжени формирования, които навлизат в съседна територия да извършват агресивни действия, то тя е агресор спрямо тази страна. Нито в резолюцията на Съвета за сигурност, която е така по-общо казана и правилна, аз я подкрепям да се каже, но по-специално в решението на НАТО, което дойде ден по-рано, да, един ден по-рано, се говори, че
Сирия извършва агресия срещу Турция, което е смешно. Сирия не извършва агресия срещу Турция, Турция извършва агресия срещу Сирия. Той за това протестите виждаме в Турция срещу тази политика на Ердоган и на неговия външен министър. Между другото, това е важно да се знае, за да се разбере конфликта. Ахмет Давутоглу, външния министър на Турция, е основният теоретик на неосманизма. Това е доктрина, според която Турция трябва да възстанови, да разшири своето влияние в бившите свои подчинени територии. Да, но е факт, че в Сирия, както казахте и вие, повече от година вече има огромни кръвопролития. Казва се, че над 30 000 души са загинали в тези сблъсъци. Това е наистина много сериозен проблем. Ами много сериозен, защото... И няма как да не се търсят дипломатически начини за развитие, за решаването на този проблем. Да, трябва да се търсят дипломатически начини, но те как може да бъде решен на този проблем, като се спре агресията срещу Сирия? Защото тази война срещу Сирия се води от въоръжаване отвънка. Да, но тук става дума за агресия вътре в самата Сирия. Именно, за агресия в самата Сирия. Значи, точно Турция е ключовия момент в тази стратегия срещу Сирия, защото на нейна територия са разположени войскови формирования, набирани от целия ислямски свят. Това са крайни ислямисти, терористи. От Чечня, от Афганистан, от Ливан, от Саудитска Арабия и откъде ли не. И тези хора се въоръжават, те нахлуват вътре, вършат неописуеми жестокости. Хубаво, ако по телевизията се показват кадри на техните издавателства, как, например, влизат в една поща, залавят и свърлят служителите на пощата от последния етаж на стълбите. И това българската общественост трябва да знае. Много важен момент е това, което не се разбира в България, че ние можем да бъдем въвлечени в този конфликт. Не само възможността, също реална и също опасна, огромни, ако се развие този конфликт, огромни групи бежанци, те няма къде да отидат, те няма да останат даже и в Турция, те ще тръгнат насам към Европа и тоест, да минат има според вас такъв риск. Нещо подобно спомена президент Росен Плевнелиев. Изключително голям е този риск. Изключително голям е... аз мисля, че няма идея да се стигне до пряка война. Целта е постепенно да бъде изтощена Сирия с тези атаки на терористи отвънка, да бъде подклажан вътрешния конфликт, за да се стигне до падане на правителството на президента Башар Асад. Но ние знаем от историята, особено типично е ситуацията в Първата световна война, как двете групировки, двата блока нямат желание да започнат война, но в един момент след атентата в Сараево събитията се развият неконтролируемо. И тук може да възникне подобна ситуация. Така е, но пък Америка е един основен играч на геополитическата сцена, като че ли въобще няма никакво намерение да се стига до такава ситуация, защото знаем какво се случи в Либия, преди това в Ирак, в Афганистан. Като стана дума обаче за рисковете за България, искаме се да поговорим малко повече и за това, но преди да преминем към темата, като че ли вашата общност на хората с сирийски произход тук у нас е раздвоена. И не само тук, и в другите европейски страни специално. Два лагера, даже може би и повече от два се разделяте вие. Така ли е? Или това са така наблюдения от страни, които не са верни? Не, това е факт. Както стана в Сирия, така и навън. Има хора, които просто аз ги наричам не патриоти, които поддават на плащане, някой им плаща и се издигат. Повече от тях са се провалили в техния горбет и обвиняват правителството за това нещо, което не е вярно. Каква е причината според вас за проблема вътре в самата Сирия, за това напрежение, което расте? Ами, ако можем и да казваме, че някъде в целия свят има държава, която без проблеми, ще сгрешим, както и в България, така и навсякъде. Разбира се, има недоволство от народа, което е нормално, но трябва да се решава по друг начин. Но този проблем, тази криза от самото начало била целенасочена агресия от вън. И аз мога да ви кажа по какъв начин са тръгнали тези събития в град Дара,
Значи, от първия ден са намерени оръжия в една джамия. Една революция, която тръгва от джамия, тя не свещае нищо добро за една държава. Аз разбирам от университети, от работническата класа, от... Тя просто започна като религиозна кампания. И виждате ли общо между ситуацията в Сирия и това, което се случва там, с арабската пролет, която сега виждаме, че прерасна в арабска есен и вече има наистина много сериозни измерения целият този процес? То от самото начало ние всичките, които виждаме малко напред, виждаме, че нямаше никаква пролет. От самото начало това беше не само есен, а кървава зима. Ако смятате, че 150 000 души убити в Либия от натовските самолети, че това ще води до арабска пролет, това просто не лъжим и себе си. В Египет, примерно, махна се един тирания, дойде друг, който не само тирания, и ислямист, който иска да връща държавата още назад. Цялата тази работа е... планирана отвън, и когато знаем, че нейният архитект се казва Бернар Леви, той е френски философ, да не казвам повече от това, знаем откъде е тръгнала, за къде ще води. Всичко там, тези революции в кавички, се правят в полза на една световна сила, за да може да контролира света. Аз нямам друго мнение по този въпрос. Да, това разбира се е вашето мнение. Важно обаче какъв е начинът за потушаване на конфликта, защото най-ценното в случая са човешките животи. Вие казахте, че вече има около 30 000 жертви, да, в Сирия. Ама вие обаче трябва да продължавате да кажете, че половината от тях са военнослужащи. Тези военнослужащи умират, защото има там война. Там се води война. Това, както каза и колегата преди малко, това са терористи, които са събрани от целия свят, плюс сирийци, които са също, по-голямата част от тях са ислямисти. Срещу сирийската армия. Която да е държава, когато има такава агресия, няма как да не потушава със сила. И ние видяхме в Лондон миналата година как се намесиха силите за сигурността, даже призоваха армията да се намеси, ако няма да спре този бунт. В целия свят е така. Просто има вътрешен... Как ще се развие според вас този конфликт, тази ситуация в арабския свят? До сега имаше много опити за политическо решение на този конфликт. Обаче страните, които пряко отговорни за тази агресия срещу Сирия, ние можем да ги броиме. Това са Турция, Катар, Саудитска Арабия, Франция и САЩ. Те не желаят това нещо да свърши по този начин. За тях какъв им проблема? Плащат пари катарците, американците нищо не губят, терористите ги събират от целия свят, се бият в Сирия, жертви има само сирийски народ и за тях е добре. Като няма казахте, да свърши, обаче... докато няма такова международна воля, която да каже, да, досега спираме вече. Има опити да се реши по дипломатичен начин този проблем. Знаем колко пъти имаше заседание на съвета за сигурност на ОНЕ, но не се стига до подобно решение. Но, както казахте и вие, голяма част от самите жители в много от арабските държави, близкоисточните държави, имат желание за един по-демократичен начин на живот, по-демократичен режим. Въпросът обаче как да се достигне до една такава промяна в управлението по мирен път, а не чрез това, на което ставаме свидетели. Много е важно обаче тук какви са рисковете и за България. Казахте, може да се стигне до голяма бежанска вълна. Два са основните риска. Единият е голяма бежанска вълна, а другият е пряко намесване на България във военния конфликт, което е много страшно, защото този конфликт, именно поради факта, че е предизвикан от външна намеса, той се явява глобален конфликт. В момента не е проблема само между Сирия, сирийската армия, която неправилно се нарича армия на Башар Асад. Тя не е армия на Башар Асад, тя е националната армия на Сирия. И въстанници или терористи, които неизвестно какви цели си поставят, всеки някакви свои. Тук са замесени Съединените щати, Китай, Русия. Добре, пряка намеса евентуално като член от НАТО ли, така ли може да... Ами представете се, че този конфликт, както вече е станал и се е разраснал в някаква степен между Турция и Сирия, той е неминуем,
се стигне до война между Турция и Сирия. Представете си, че се намеси по линия на тази война, се намеси НАТО. Защото НАТО има механизъм, да, който... НАТО прие декларация, която осъжда всъщност нарушението на международното право, но тя беше... Да, но нямаме война още. Да, ако се получи пряк конфликт между Сирия и Турция, по принцип Иран е заявил, че всяка агресия срещу външна срещу Сирия ще се счита като агресия срещу Иран. Иран ще се намеси. Дори имаме сведения в момента за придвижване на ирански войски към турската граница. Иран е много мощна регионална сила. Това не трябва да се забравя и да се подценява. Така и Иран са като скачени съдове. И ако се намеси НАТО, ако се намеси Русия, ако се намеси Китай, който също стои, макар и така внимателно и да не му демонстрира, но аз трябва да ви кажа, че имаше изявление на по-ниско равнище, но на китайски генерал. Това е много сериозно, защото в китайската армия генералите не се изказват така по собствено желание, че Китай е готов на Трета световна война, но да не допусне нарушаване на статуквото в Близкия изток, специално в Сирия и в Иран. Проблемът е много опасен, изключително здравеопазен. И България, на чиято територия се намират 4 военни бази, България, която е сключила военни споразумения с Съединените щати и Израел за използване на тези бази, в един момент, в който се разгаря такъв глобален конфликт и в който Съединените щати и Израел са страна от този конфликт, се намира в едно предкатастрофално положение. Това българското общество трябва да го разбере. Ние трябва да настояваме България по никакъв начин да не се намесва в този конфликт, да не дава своето въздушно пространство, своята територия, своите териториални води за агресия срещу чужда държава. Разбира се, надяваме се да не се стигне до война, защото пък според някои анализатори ще имаме окончателно решение за това на къде ще тръгнат нещата, кои везни ще натежат, след изборите в Америка. Тогава професор Нина Дилгерова сподели тук в нашето предаване тази своя прогноза. Тогава лидерите на Америка и Русия, според нея, ще така, проведат преговори и ще вземат решение как ще се действа по тази точка, като разбира се, аз не вярвам да има някои желания да се стига до такива катастрофални последствия и като избухване на една война. Затова дадох примера с Първата световна война. И тогава никой не е имал желание да се получи такъв глобален конфликт. Но самото развитие, ескалация на напрежението, когато се формират два блока, които искат да демонстрират своята сила, никой не може да предвиди. Добре, вашите опасения какви са в момента? Вие предполагам имате свои близки роднини в Сирия. Поддържате ли контакти с тях? Какво казват те отвътре? Ми казват това, което не се казва в световните медии, че терористи вилеят навсякъде и че армията е гарант за спасяването на Сирия от тотално разпадане. Истината, че еднополюсен модел вече не съществува и затова е кризата в Сирия. САЩ искат да бъдат светът да бъде под нейното ръководство. Има нови сили. Затова Сирия не е разпадна до сега и аз мисля, че няма да падне, защото световните сили вече разбраха, че не може навсякъде, където не ти харесва управлението, отиваш там и го събаряш. А пък има много други режими, където по-рано трябваше, нали, с тях трябваше да се съпочне. Ще давам пример Саудитска Арабия, където много демократична държава, където жената не може да кара кола, примерно. Да започнат от там, ако наистина демократичния момент той е най-важният и човешките права. Това са лозунги, които ги използват навсякъде, ние ги знаеме. Но истината, че конфликтът е глобален, вече еднополюсен модел вече не съществува. Вече има нови световни сили. Индия, Бразилия, Китай, Русия, не само САЩ и НАТО. Вашето заключение, прогнозата ви? Трудно е да се даде прогноза. Във всеки случай в момента Сирия се явява един рубеж на, както споменахте, на развитие на световната политика. Как ще се решат нещата в Сирия означава как ще се развива света в бъдеще. И всички, смятам, честни хора искат Сирия да бъде оставена на мира, вътрешните проблеми на Сирия да се решават от сирийския народ, а не от ислямски терористи, внасяни отвън, и този народ да върви по пътя, който сам избрал.
Според мен най-важно здравия разум да наделее и да не се стига до, до кръвопролитие. Дано наистина тази да бъде посоката на развитие. Благодаря много за разговор. Да, благодаря. Румен Дечев и Мохамед Ибрахим с коментар за ситуацията в Сирия и риска от възникване на международен военен конфликт.